Добро утро! Днес ще правим туршия, обаче дидо ми се смее на шлиферчето. Защо ми се смееш на шлиферчето? Шлиферчето? Защото някакво не знам. Нема кефи. Защо? Не знам. Ох, идеално си е. Сега да ви кажем, отвътре е поларено, отвънка не пропуска влага, голяма работа. От лида за 30 лева. Идеално е. Червеничко, такова хубавичко. Сега дива първо трябва да свали водата. Аз съм като тез мъже в черно, само че съм в червено. Добре, айде да отключваме този бус. Айде, че нямаме време да действаме. Точно така. Ако бях баба... Ами ако... Ако бях баба... Ами ако... Бях... Една баба... Ами ако бях бабичка... Ако бях баба... Баба ако бях... Баба да не бях... Баба не съм бил никога... Ами ако бях баба... Ако бях баба... Ако бях... Баба... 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 Ако бях баба... Баба ако бях... Ами ако бях баба... Ако бях баба ти! И моята баба бях, и бях всички баби. Щях да съм сърза братка. Нали? Оня така казва. Да, да. А сега ние, въпреки че ще правим туршия, сега сме тук на един обект. На едно място по-точно. Мястото на срещата, където чакаме едни наши приятели да ни донесат витаминозни бомби. Разбирайте, ябълки, круши, дюли и какво друго ще видите във видеото. Ако има друго, разбира се. Е, кажи, кой ще не ги даде? Да? Е, тя се притеснява да я споменаваме публично. Да, ма ние ще споменеме. Добре, кажи. Илянка от Костин Брод, да, ще ни донесе плодове. И ние сме тук в момента да осъществиме сделката. Ето ги. А, ето ги. Айде. Добре, айде. Така, както ви казах по-рано сутринта, за вас преди малко, днес ще правим туршия. Туршията, рецептата ви е доволно позната, включва карфиол, моркови, целина, зелени домати и ако обичате, може да сложите чушки камби, ако не ги харесвате, както ние не ги харесваме, може да пропуснем чушките. За рецептата ние взехме 40 кг карфиол, 25 кг моркови, купихме 5 връзки целина, купихме 5 глави целина, като в градината имам още и отделно купихме краставички, които ще ги правим на кисели краставички, пак по позната рецепта, и купихме камби, които ще ви покажа рецептата на леля ми за камбите, стават уникално вкусни. Виктор, който е наш член на канала, приятел, последовател на канала, може да потвърди с коментар отдолу, че това са камби. Когато ги опитахме през пролета, когато махахме дървата и дърветата, когато ги разчиствахме от новия двор, тогава той имаше възможността да ги опита. Наистина са уникално вкусни. 40 кг карфиол, 25 кг моркови, зелени домати не знам. Видяхте колко зелени домати набрахме от градината. Почти всички ще влязат в рецептата, в бидона всъщност. Ето го бялото бидонче там. Чувате, че труд кипи на къщата, така че и ние се залавяме за работа, защото ще падне снега, туршията трябва да е готова. Докато ние се занимаваме с туршията, ето този бандит предпочита мръвки. И затова туршията не е обект на неговите желания. Приятели, докато снимах това видео, използвах бързи кадри, хиперлапс, с цел да не губя време и нещата да се случват по-бързо. Когато дедо седна да обработва видеото, каза, че без аудио той няма да пусне този видеоклип. Затова
сега аз ще се опитам да озвуча кадрите, които виждате на екрана пред вас. Стъпките за направата на туршията сме ги показвали не един и два пъти, но тук отново ще ги повторим с цел, ако има нови хора в канала, да са наясно с последователността. Първо, нарязах зелените домати, които са от нашата градина, специално набрани за случая за туршията. Както знаете, винаги си запазваме зелени доматки за нея. Ще се върна на нещо, което казах в миналото видео, а именно, че зелените домати тази година се продават на цена от 3,50 на килограм. Ние имахме повече от 20 кг зелени домати. Част от тях споделихме с наши близки и приятели, а с другата част си направихме туршийката. И като стане въпрос за домати, няма как да не споменем името на нашия приятел Нетко от Черпан, който за поредна година ни осигури прекрасен расът, за да имаме богата реколта. Но, за съжаление, Нетко не отглежда расът карфиол и самият той не произвежда карфиол. Затова и тази година карфиолът си го купихме от зеленчуковата борса на цена от 2,30 за килограм. Купихме 40 кг карфиол, защото това е един от зеленчуците, който заедно с морковите се уважава най-много в туршията. На кадрите пред вас виждате как изчистения вече карфиол се прави на розички от свекърва ми, докато аз режа моркови, които свекър ми междувременно беше обелил. Тук ви показвам нагледно как става надробяването на главата карфиол на розички, за да може буквално една розичка, една хапка. Миро особено много уважава карфиола по този начин. И като споменах Миро, ще си позволя за пореден път да ви призова да станете членове на нашия канал, за да гледате още видеа с негово участие. Както знаете, основната работа по ремонтите в къщата се извършва от него и Дидо и по този начин ще ни помогнете да продължим да развиваме канала. И сега да се върнем на туршийката. В бидона вече са сложени зелените домати, нарязаните моркови и наситнения карфиол, като след карфиола идва ред на целината. За този 100 литров бидон ние сложихме 5 глави целина, заедно с листата и главите, като главите са особено хрупкави и вкусни, когато туршията е готова. Съвсем накратко, това е последователността, в която се слагат зеленчуците в нашата туршия. Тук искам да обърна внимание, че ние слагаме царевица, зряла, кочан и слагаме една дюля, които се явяват естествени консерванти, с цел да се забави малко ферментацията заради топлото време. Продължаваме с напълването на бидона догоре. Даже може да го напълним малко с връх, защото точно след няколко дни зеленчуците ще слегнат и е хубаво в бидона да не остава въздух. Тук отново искам да обърна внимание на това, че свекър и свекърва ми ни помагат както за градината, видяхте в предишното видео, така и за направата на зимнината тази година, за което изключително много благодарим. Също така искам да обърна внимание, че рецептите, които споделяме в канала, са изпитани в продължение на десетилетия в моето семейство и ние продължаваме да съхраняваме традицията да приготвяме сезонни български зимнини, с които да изкараме зимата, защото, както знаете, по-вкусно от домашно приготвената храна няма. Най-вероятно в различните краища на страната ни тези рецепти се приготвят по различен начин. Ако вие имате успешна рецепта за зимнина, която се е съхранила в продължение на дълго време в семейството ви, ще се радваме да я споделите с нас в секцията за коментари. Понеже спомнях коментари и преди малко обърнах внимание на това, че свекър и свекърва ми тази година ни помагат изключително много за приключването на сезона, няма как да не ви спомена и за коментар, който получихме под последното видео. А именно, на вас все някой ви помага. Тук искам да ви помоля да се замислите, защо на нас все някой ни помага? Или ако на вас никой не ви помага, то пак да си зададете въпросът защо?
Надявам се Дидо да остави тези мои размишления на таймлайна и бих се радвала да прочета вашите коментари по този въпрос. Сега, който е изгледал предишното видео, ще знае, че водата, с която правим туршията, е минерална от обществената чешма, а именно от централните софийски хали. Минерална водичка, с която за пореден път правим туршията, стана нещо като традиция и в този бидон влязоха 39 литра вода. На литър вода слагаме 30 грама сол, което ще рече килограм и 200 почти. Сега ще ви излъжа колко точно, но сами може да си го сметнете. Това беше за туршията. Тук трябваше да има едно встъпително видео за киселите краставички, обаче камерата не беше на подходящия режим за снимане и затова се включвам отново с озвучаване на кадрите. На компотен буркан Омния слагаме червен лук, черен пипер, синап, цвят копър, след което започва реденето на краставичките в буркана, които предварително трябва да сте ги измили. Понеже времето беше студено, виждате, че аз ги мия в един леген. Това няма абсолютно никакво значение. Както ви е удобно на вас, така може да процедирате. Знаете, че миналата година направихме също солидно количество кисели краставички, които, разбира се, не изядохме. Имаме запас, но все пак традицията повелява през есента да се правят различни зимнини и ръцете ни сърбяха, затова решихме да направим още малко, които споделихме и с родителите на Дидо. А сега е моментът да се върнем в видеото, в което има и записано аудио в момента на изпълнение на действията. Приятно гледане! Аз в началото исках да ви обясня, че днес ще правим кисели краставички, ама камерата не беше на подходящия режим, защото вчера искахме да снимаме бавен кадър на едно нещо. И затова ви казах, че в бурканите сме сложили лук, видяхте как сложихме синап, черен пипер, копъра не съм сигурна, че го заснехме, но слагаме само цветчетата на копър. Вчера купихме от борсата 10 връзки, 8 лева, иначе една връзка беше на 1,50 лв. Сега слагаме малко краставички в бурканите, защото тук легена прелива, а аз имам още за миене. Ай да видим дали ще ни трябват още буркани, евентуално да имаме измити. Така че един буркан, ако може. Пържен ли искаш? Не, празен. Аз от тази страна ще редя. Там удобно ли ти е? Да, идеално ми е. И нали редим краставичките плътно, за да... Абе, знаете как се редят краставици? Не е някаква философия. Да, между другото заваля. И затова почнахме да правим краставичките, нали? Да. Като си готова само, ще помоля още един. Чико, какво искаш бе, Чико? Краставица ли искаш? Искам. И? Ехи? Виж го какъв. Видло. Със специфичен глас. Да. Вашето пише такова ли е? Какво? Обикновено. Не, не, смисъл лиготчката от тия нашите. Не. Не. Лигави са кога той иска. Иначе не позволява. Ама аз видях, като бяхме с Дидо и нали идва такова по-агресивене. Към непознати, може би. Не. Не, не. И нас си накапва. Не, не, и нас си накапва. Не, не, и нас си накапва.
Не, не, и нас си накапва. Не, не, и нас си накапва. Не, не, и нас си накапва. Така, аз не знам дали съм в кадър, дали не съм. Краставичките са почти измити. Тук ще станат още около 5-6 буркана. Тук вече сме на финалната права. Затваряме ги и след малко влизат в казана да се варят. Докато бълбукнат и трябва да ги вадим. За да се запазят хрупкави. Сега, понеже ви казах, че ще правим една специална туршия с камби. Аз трябва да се обеля чесън, много чесън ще влезе в тази туршия и моркови. Пълната рецепта малко по-късно, като започнем с камбите. Освен това ще правим една друга царска туршия в 3 литрови буркани. За нея също ще оставим рецепта. Тя е от Чуменския край, която успешно се прави и в Северозапада. Така че останете до края на видеото, за да разберете всички рецепти по зимнината, които правим тази година. Първата партида краставици вече е заложена. Чакаме да бъкнат и ги изключваме. Вадим ги, махаме от горещата вода, редим следващите буркани и повтаряме. Междувременно се надявам да сме готови с тях. И аз сега се захващам с чесъна, защото там трябва да сме готови с всичките неща за камбите, за да се случат бързо нещата. Има два варианта за туршията. Единият вариант е с аспирин, другият вариант е да се свари. По препоръка на всезнащата ми братовчетка, тя няма се обижда от това, ние ще сварим туршията. А Пламенка ще прави туршия с аспирин. Да. Ли така? Да. Добре. И най-вероятно ще направим и нещо друго, ще го измислим какво. Та така, сега действаме. Ди, как се справиш? Аз трябва да ти сложа копър и такоз в бурканите. Аз съм ги наредила, после може всичко да сложиш. Добре. Така, както ви казах, сега ще белим чесън.
И какво ще слагам мобелките? Ето в тази кутия. Да, да. Ето. В тази кутия ще слагаме мобелките, в другата ще слагаме чесънчето, което след това ще го нарежем, за да се нареди в бурканите между камбите. Ей, този кадър направо ми е любим. Вижте как се получи играта със светлината. Страхотно. Между листенцата как минават слънчевите лъчи. Но друго исках да ви покажа. Есента на село е пушене на казана. Сега да видим дали се вижда пушика от казана. Вижда се. Ето. На заден фон чадърите, които тази година рядко бяха опънати. Падналите ябълки и круши в изчистената релакс зона. Ей, там има едно шалте, което просто е за парлама, че някой си почива от време на време. И да ви покажа най-важното, което направихме, а именно бурканите с краставички. Ето как изглеждат. Идеални. Колко буркана станаха? 24 и 7. Ето тук има един Гошо. Гошо е миризливката, между другото. Да, пълно е с миризливки. Ай, на качулката ли ми има? Да. Еми, какво да ви кажа? Гошо си се разхожда върху мене. Както и да е. Сега ще ви покажа какво правят моите помощници. Те бушат камбите. Къде са камбите? Ето ги. Тези камби ще ги правим по рецептата на леля ми. След малко ще ви я кажа. Като ви покажа какво друго освен камбите ще има в тях. Освен това ще направим малко туршия, както ви казах по-рано, в буркани с камби, карфиол, моркови, целина. Зелени домати няма да слагаш? Не. Добре, ама те с двете ксетки ги взимаш. Какво да ги правя аз? Добре, ще занеса на баба ти малко. Баба ви. Добре. Така и сега ще ви покажа. А, той Чико изчезна от тука. Чико се беше настанил в една касетка. Ксетка, боже, в една саксия да си спи на слънчице, припича се. Припичането тук е много хубаво. Значи лятото се криехме от слънцето. Сега го търсим. Но все пак е хубаво. Есента си е факт. Вътре климатика си духа на топло. Ние седим навън, докато стане студено. И така, меламарините някъде, има и някоя друга котка, която се припича. Котка на горещ ламаринен покрив. И така, зимнина. Чувате някакви машини също работят. Като цяло тихичко. И листата на дърветата все повече се обагрят в есенни цветове. Ето го багабонта, за който ви казах, че се припича. Появи се. Писи. Кажи мяу.
така. Понеже вече имаме готови камбета. Понеже вече имаме готови камбета. Или камби. Нека да говорим правилно. За тяхната рецепта ни трябва олио, оцет, захар, сол. Освен това ще ни трябва чесън, кирфис или целина, черен пипер и капачки с буркани, разбира се, за да ги затворим. В тава се редят камбите. Сега ще ви покажа как. Като във всяка една камба се слагат изброените съставки, чесън и черни пипер се слагат при реденето в буркана. Печем камбите 20-25 минути на 190 градусова фурна, предварително загрята, докато си сменят цвета. Не трябва да ги опичаме, трябва да умекнат, просто за да могат да влязат в бурканите без проблем. Така че, сега вкусяваме камбите, мятаме във фурната, пълним, затваряме, след това ще варим. Другия вариант е, след като се напълнят бурканите, камбите в бурканите, да се сложат 3 аспирина в един ето такъв буркан. Съответно, ако правите в по-голям буркан, трябва да сложите, ако е 3 литров буркан, трябва да сложите 9 аспирина. Защото този е 1 литров. Та, така. Той то. Сега, екшън! Така, след като камбите вече са сложени във фурната, е време аз да си подготвя морковите, които ще сложа в буркана. Като отново използвам ножчето, което е назъбено, защото става по-красиво просто. Тук може на една идея по-дребно да се режат морковите. Няма нужда да са на по-едро, както е за туршията. След което отиваме в градината за целина. Така, както виждате, имаме вече заредени буркани с камби и носим следващата порция. Топли. И след като камбите са тук, процедурата каква е? Хващаме с лъжицата едно камбенце. Не го изливаме. Това е грешка. Обаче вижте какви са големи, пък как да ги хванем с лъжицата. Идеята е камбата да е умекнала, за да може да се набута в буркана. Позиционираме я някакси. След което слагаме малко целина, малко чесънче, малко морковче и малко черно пиперче. Повтаряме процедурата с друга камба. Камбичката, морковче. Сега ще сложа целинка, чесънче. Да, ще дойда да ти помогна там.
Притъпваме хубаво буркана, за да станат 4 или 5 камби, според зависи. И сега ще дам това. Ама то... Да. Дай. Не, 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 чакай, пари. Служи по-малко. Така. Добре, ето чесънчето там. И морковче. Целина. Морковче. Нищо. Още една ще стане ли тук? Не. Не знам, че си преценявай. Те са готови ли, Гали? Ами, не. Трябва да им се долее. Не, не. Мисълта ми, че... Ами, тук ще сложим още малко морковчета, всъщност. Ще ти падне дъската. Тя иначе ще падне. Така, слагаме морковчета. Щеше да стане камбенци. Добре, служи. И това по-маничкото. И тук слагаме само черен пипер и чесънче. Добре. И тук се опитваме да натъпчем тази голямата камба. Само да добиете представа колко е студено при нас. Докато приключим с камбите, тавата вече е изтинала и може да се пипа с голи ръце. И черно пиперче. Аз и тук ще сложа сега една. Напълни на пас. Угу. И него, и тогава ще почвам на друг. Да, да. Тези двата сега ги работим. Ще сложа камбата. Аз пак ще помоля Виктор, когато гледа това видео, да напише в коментар по една добра дума за тези чушки. В смисъл, той тест точно няма да ги е ял, но по същата рецепта, миналата година, миналата пролет всъщност. Ех, таз как се смачка. Да, ще оправя. Така ще я. Тук всичко има, нали? Ето я и другата туршия, за която рецептата е
както следва. Такова бурканче ни трябва. И ни трябва едно бурканче морска сол. Какво друго? Аз съм си записала. Така, едно бурканче от 400 грама морска сол, 4 бурканчета оцет, 4 бурканчета захар, 10 бурканчета вода. Заливате и на 3 литров буркан се слагат 9 аспирина. Съответно на обикновените компотени буркани 3, а на тези, които са от литър и половина 2, пропорционално. Аспирина го използваме като консервант, за да не ни гръмнат туршиите. Сега ще ви покажа какво стана с камбите снощи, защото снимахме как ги слагаме в бурканите, след което ги сварихме буквално за капачката, само да направят вакуум, защото там не сложихме аспирин. Но не сложихме аспирин в 24 буркана, в 3 сложихме, защото за 3 буркана преценихме, че не си заслужава да варим отново. Така, ето тук имаме една касетка, камбички, сварени камбички с чесънче, морковче, целинка, черно пиперче, които чакаме да станат готови. Тук имаме краставички, ето, идеални. Така, сега отивам при свекърва ми да я питам нещо. Всъщност, взимам ви с мен, за да не кажете, че това е изиграно сега. Сега, Пламенке, тази мрежа трябва да взема да я зашия. Но, не за това идвам. Да ми кажеш, случвало ли се от тази зимнина, която сме приготвили с тебе, нещо да гръмне? Не. Всичко е много сполучливо. И доказателството за това ще го покажа малко по-късно в мазето, което отново всички рафтове са пълни. Така трябва. Добре, аз отивам да взема между другото една корда, за да зашия мрежата, за да може после да се събере. След което ще дойде помогна тук. Добре. Аз колкото можеш, че сте после ще дойдеш. Окей. Докато някои работят, други и така се припичат на слънце. Такъв е живота навсякъде. Едни работят, други си почиват. Съгласна ли си? Да. Да, ти е написана ли говориш? На Чико. Не спях да ви покажа как Чико си беше заровил главата в одеялото. Обаче сега през есенно-зимния период се усеща как наедряват, да могат да изкарат зимата. Каква бе, мати? Ще дойдеш с мен да седим маруля или не? Той и да не дойде, аз заминавам. Ето и майка му, и тя се ошишкала. Тук между другото, на муцунката, къде си бе, Мацо? Исках да ви покажа, че на муцунката има една раничка, която третирам с салицилов спирт. И след като падне тази коричка, ще започна да я мажа с антибиотик. Но не успях да ви покажа, за да ви дам съвет. Както и да е, аз стоям в градината, защото времето напредва. Ще почна дъждовете и марулките трябва да са насадени. Така че, елате с мен! Искаме да изкажем огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте с членство в канала или еднократно с бутона Благодаря, който се намира под всяко видео. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Всички останали зрители могат да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години пускаме видеа ежеседмично, без да ви рекламираме или продаваме каквото и да било.
Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите достъп до видеята с ремонти по новата ни къща, както и още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Всеки един човек е важен за нас. Независимо дали сте зрител, абонат или член на канала, вашата подкрепа означава много. Заедно ние изграждаме общност, която излиза от социалните мрежи и се превръща в реални приятелства. Благодарим ви, че сте част от нашата история. Нека заедно да създадем бъдещето на този канал. Така, понеже ви казах, че ще покажа мазето малко по-късно. Вече съм в мазето, наредила съм си новите неща, които правихме с пламенка. Ето тук може да ги видите. И сега обръщам камерата да ви покажа цялостната картинка. Даже установявам, че имам едно празно място, което ще видя какво ще сложа в него. Не може да остане така празничко. Така. Тук е доматения сок, който направихме тази година. 150 шишенца. Тук е този, който ни остана от миналата година. Може да видите. Като... да. Те са... Или не, чакайте малко. Обърках се. Значи, новият сок е от тук до тук. Включително и тези бутилки големите. А този, който ни остана от миналата година, е само ето тук. Като дори на миналогодишния му няма абсолютно нищо. Ето, разбива си се да се хомогенизира хубаво. И става и за манджа, става и за пиене. Направо е трепач. Краставички от по-миналата година, от миналата година и от тази година. Лютеница. Сладка от миналата година. Малиджано от миналата година. Лютеница пикантна от миналата година. Камби. По рецептата на леля ми от тази година. Тук имам туршия от пламенка с аспирин. Така, оставим един буркан за нас да пробваме. Тук имаме доматено пюре, домати, люто. Те са много люти чушки, от една колежка ми ги подари. Тук имаме друга лютеница от братовчетка ми, тук имаме люти чушки, тук имаме сладко и мармалад. Значи имаме конфитюри, мармалад от сини сливи, имаме компоти. Имаме и някакви други компоти там отзад. Компоти от дюли. И някакви сокчета, които аз съм правила. Така. Надолу са някакви други неща. Но подвиждам, че има салфетки, които аз смятам да вземат за нагоре. Като цяло това ни е склада. Смятам, че каквото и да стане, няма да умрем от глад. Това поне е сигурно. От всичко друго може да се умре, ама не от глад. И тези неща ги правим, защото година с година няма еднаква. Миналата година краставичките, които правихме с Сашо, ги взехме на 3,50, тази година ги взехме на 2,30. До година, ако са на 5 лева, ми няма да взема краставички на 5 лева, колкото и да искам. Та така, градината... Ще продължим утре с нея, може би. Толкова за сега от мен, от днес. Така. Няколко дни по-късно продължавам с туршията, защото не ми остава време в общи линии. Остана доста карфио, останаха малко моркови, малко камби, няколко краставички, които ги сложих само в едното бидонче, между другото. Тази туршия малко ще я модифицирам. Малко от рецептата на леля ми, малко от моята рецепта, според зависи. Та, ако си спомняте, ви казах, че мярката е от старите бурканчета за лютеница.
но в момента нямам такова, не ми се ходи до гаража, защото навън е тъмна тъмница, джамовете са мръсни, не ги изчистих, сори. Такова бурканче, едно пълно със сол, две бурканчета захар, 4 бурканчета оцет и 10 бурканчета вода. Такава е пропорцията. Всичко това ще си го смеся в друг бидон, защото не знам колко маринада ще глътне всяко едно от бидончетата. И при нужда ще заредя още малко. Съмнявам се, че оцета ще стигне, но ако не стигне, утре ще ходя да купя и ще ги довърша. Хубавото е, че с това вече финализираме зимнината. Всичко свърши, няма повече. Като в единия бидон, специално за Миро, съм сложила 95% карфиол. Има тук там малко морковче, тук там малко камба за цвят и целина, но Миро, основното е карфиолче. Защото знам, че го уважаваш. Така, сега смесвам всичко, разтварям, заливам. А видеото дали ще свърши сега? Не знам. Останете до край, ще разберете. А и междувременно натиснете палчето нагоре. Ако сте правили някои от нашите зимнини и ако това, което показваме, ви харесва. Тук отново искам да подчертая, ако сте го пропуснали в предишното видео, до момента всичко, което съм правила, колкото и просто елементарно да е то, нямам несполучлива рецепта. За нищо. Колкото и нескромно да звучи това. Така че, виждам, че напоследък най-гледаните видеа са две. Пукани люти чушлета и царска туршия. Силно се надявам да ви хареса моята рецепта, да ви е вкусно, да се запази така напред във времето. Поне за Коледа да устиска, след това ясно. Идва пролета, новите зеленчуци, но ще се радвам, ако долу в коментарче напишете дали сте опитвали от нашите рецепти и дали са ви харесали. Дали са ви допаднали на вкус. И така, това е за сега.